Благодаря, господин президент. Ще започна поред на въпросите. Що се отнася до бюджета, ние смятаме, че сегашното правителство трябва да внесе удължителен закон и той да бъде приет преди края на годината, за да дадем сигурност на всички български граждани, на целия бизнес, че няма да има проблеми. Знаете, че това се е случвало няколко пъти в последните години. Минималната работна заплата, както знаете, вече е определена на по-високо ниво с постановление на Министерски съвет, така че удължителният закон трябва да подсигури, че плащанията могат да бъдат направени. Знаете, че актуализацията на пенсиите се прави от 1 юли, така че ще има време да може да се приеме нов бюджет от новото правителство след изборите. И също така в този удължителен закон се уреждат плащания към общините и всички други плащания, така че да има непрекъсваемост и да няма намаляване на доходите на хората. Що се отнася до минималните нива, да има и съответното предвидено в закона увеличение. Надяваме се правителството в рамките на тази седмица да внесе този закон. Ние сме заявили готовност да работим и между Коледа и Нова година, така че да можем на 1 януари да сме с удължителен закон, който да даде сигурност и спокойствие на българските граждани. Що се отнася до ново управление в текущия парламент, ние смятаме, че това е невъзможно и силно нежелателно. Всъщност гражданите протестираха срещу модела на управление, олицетворен от Борисов и от Пеевски, и знаем, че този модел трябва да бъде разграден. Свалянето на това правителство от власт само първата стъпка по този път. Ще оставя колегите да говорят за изборния кодекс и за това кога виждаме насрочването на избори.